обзора как печат. Записвате ли? И тогава и за Кърджали, и за Ардино, и за румънците, и за римляните, и за всичкото се съра. Сега ни вратя. За всичкото роми, което танцуват, да запалим качак. Качак, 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 да запалим качак. За всичкото роми, което танцуват, да запалим качак. Качак, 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 да запалим качак. Искаш ли от моите весели цигарки? Продавам ги, брат, по 2 евромарки. Оригинално, конкретно получаваш призовка. Познай за какво? За моята кожна спринцовка. Защото болен, еднага болен. Плющага лошо, с братче на Гошо. Карам чисто ново, Орео Корса. Сгъпсах опак, купих от зеленчуковата борса. Оригинално продадения карти. Имаше и бонус, кило домати. Тава на черга, стъклата джуп. Музиката сватба, ял съм бопър. За всичкото роми, което танцуват, да запалим качак. Качак, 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 да запалим качак. За всичкото роми, което танцуват, да запалим качак. Качак, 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 да запалим качак. Леко намирисвам конкретното разстояние. Въобще време за вас, нямам обоняние. Стоп! Сега малко биография. Едно време бачка за детска порнография. Аз съм Гьонеш на Максуда Газара. Държа третото Сергия на пазара. Продавам гач на Гергана, вибратор на Ивана и на утито дебелия тигана. Стига за сега с моята особа. Кратко обява, продавам се дроба. Ще ви кажа последно, много съм секси. Притежа на златите сумати комплекси. За всичкото роми, което танцуват, да запалим качак. Качак, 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 да запалим качак. За всичкото роми, което танцуват, да запалим качак. Качак, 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 да запалим качак. Започвам да пея на български директно. От джамсини, сена конкретно. Ай бях на слави на турнето. А беше тъпо, барах си парчето. Викам му, що се правиш, той смешния аматор? Аз пък имам приселци 2 дека.